Здравейте хора, аз съм Денис Иванов и продължаваме с мафия. Бях умрял и Поехали в Гринфилд. не трябва да я удряме, ето на разбивайте машини. Да не мислите, че разбирам. Ето тук трябва да отидем, ето тук. Ето постав. И влизаме, ние сме в квартира на Марти. Не съм влюбил в играта. Аз съм се доста развил, тъй че ще качвам и други видеоки, защото ме блъснаха отново и... Трябва да запра. Гледайте сега. Гледайте сега, моите хора. Само ме спрете. О, нарушение първо. Спасибо, офицер. Ладно, чтобы я тебя больше не видел. Те се гледаха нещо и аз не знам нищо. Что он сделал? Вроде как сдал свою семью федералу. Он, значит, заслужил. Погоди-ка. Это значит, он был под программой защиты свидетелей, да? А если их не сняли? Если и так, нам платят по несколько штук, так что дело О, Минаго! как скажешь. Послушай, нам же деньги сейчас Про. под арестом, Ага. верно? Сенатор. Про. И как дрифтил. Ладно. Тут сказано... Малко се оляхме в дрифтенето. А потом... О, май. И да, Трябва да сложа маркер игрока. ни слова про вчерашнее. Нас там не было. Значит, зелено. Вы видели, понятно. Да. Ты что, меня за идиота держишь? Но тут присяжные еще совещаются. Главное, не проболтайся, вот и все. Ох! Пальнули красный же! Викал съм бърначи. Спомнайте това. Това е номера. YT036 YT036. Окей. YT-036. Ще ви питам края на видеото, ще ви го кажа да си го помните. Не искам поставите. Опа! Джагеро! Да, така. Да кажа, че не може. Эй, вернись на дорогу! Аз те къде бе? Хора, малко се обърках се! Доста не малко. Скоро ще правя трети епизод на зомби. И сега правим джампър. Паркур! И не може запрем. Или това така се начи.
Томи с Караджанцата. Ако бяхме обрали, бях го обрала, ама ме фана в улиците пред. Ей, много яко това направо. Помнишь, что надо сказать? Да, ладно, поехали. Мистер Анджело? Да? Мистер Сальери передает вам привет. Убих го. И хора, мисля, това да е за това видео и ще продължим с гонницата. Веднага след това видео ще продължа и аз бях Дейвид Иванов. Вие бяхте моите приятели. Хора, приятели, да. И абонирайте се, харесайте клипа, ако искате. И пишете за какво искате да снимам. Аз бях Дейвид Иванов и ще се видим след малко. Чао!